Посланието на спасението е най-великата покана, която Бог дава на всеки човек, защото човечеството е паднало в грях и е отделено от святостта на Бога, но неговата любов остава непроменена. В Писанието е записано: защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Йоан 3 часа и 16 минути. Това разкрива Божието сърце и желанието му всеки да бъде спасен и да намери нов живот чрез Христос. Самият Исус заяви: аз съм пътят, истината и животът, никой не идва при Отца освен чрез мен. Йоан 1:4, 6, и чрез тези думи той ясно показва, че спасението не е чрез човешки усилия, а чрез жива и искрена вяра в Него, единствения Спасител. На кръста той понесе греховете ни, победи смъртта и възкръсна, за да даде надежда на всеки, който го приема. Библията казва: ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш в сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Римляни 1:9. Това е Божието обещание за ново начало, покаяние, прошка и вечен живот. Днес Господ чука на сърцето ти и очаква твоето да, за да обнови душата ти, да прости греховете ти и да те води по пътя на истината, мира и надеждата.